Здравейте, приятели, Максът България, аз съм Борис и това е новата ми поредица. Warcraft 3, както вече сте видели. Имате на при това е Warcraft 3 Reign of Chaos, а не Frozen Throne и затова е така. Една ли са много хубава игра според мен. И за начало нека да видим така вече, нали, малко опции. Разбира се, нашите опции са ограничени до 300 геймплей видеос и саунд. Геймплея включва колко бързо да е мишката, keyboard scroll, не знам точно какво значи, така че не мога да помогна. Отдолу може да спрем mouse scroll, т.е. да го таковаме, да движим мишката. Enchant tooltips, subgroup и така така. И това е главно за шорткатите и така нататък. Това е gameport, мисля, че ID-то или нещо, chat support, не, такова нещо ни трябва. Доста кратко за геймплей, трябва да призная. Видеото не е далеч също. Видеото солиден брой, може да го сме на леки, да го опа, така. Е, така го държи най-добре, ми харесва. Значи, солиден брой, както виждате, нали, резолюция, модел, анимейшн, quality, texture, това е по-важните неща според мен. И саунд, който в момента си няма не представя как сме, нали, саунд ефект, волюм, мюзик волюм, не знам дали музика я чувате, няма ли чувате, в момента си няма не представя. Та траска ми е окей, защото това е. И тук, нали, локал е нето за мулти... за лан, това е лан фактически. Батълнет за мултиплеер и нашето действие се развива в синглплеера. Разбира се, има нормална игра с кърмиш, както повечето пише, тук е къстъм гейм, има реплеове, има лоуд сейв гейм, което едва ли ще стане, и кампанията. Така, тук нямаме работа, ще играем на хард преждевременно, ако почнем от пролоч. И ето така, прескочих видеото, защото авторски права и после бриза ще ни захапи отзад. И така, глава 1. Да преследваме виденията. Имате на пече в видеото трябва да получава видение от Медив. Някъде в Арати Хайландс, трябва млади лочи на Оркския хорд. Не точно как чувате, честно казано, звука за това само... Добре, мишката, ако може. Така. Try ordering Thrall to move down the path towards the nearby banner. To do this, click the move button in the bottom right... Skillfully done. However, the orc encampment is still far off. In order to reach the next banner, scroll the screen to the north by moving your mouse to the top edge of the screen. Ужас, просто гласа на девелопера, който прави тренировката ми бърки в джигера. Very good. The path to the next banner leads... Notice how the black area shrinks as Thrall moves through it. This reflects areas you have explored. Select Thrall and order him to move to the banner in the middle of the encampment. Loktar, my warriors. We are yours to command, Warchief. Prepare yourselves. I sense a noble ahead. To order Thrall's forces to defeat this foul creature. Oh, Боже. Click on the attack button and then click. Жен, приятели, ама това просто не го търпа. Ай, го счупен догно. Оле, майко. You must first select all of them. Така, моля ти само мъкни за малко. Искам аз да говоря, не ти. Така, да видим девел. This was only a scout. But the Knoll's camp lies just ahead. Order your troops to perform an aggressive attack move into the enemy encampment. Така, спокойно, спокойно. Select all of your troops, click the attack button, and then left click on the ground in the middle of the Knoll camp. Yes, let's get on. What do you want? Master? Така, малко фокус върху единиците и малко микро, за да може да пажа с възможно най-много кръв, честно казвам, Chain Lightning. Винаги за предпочитане, ай, това е единствената ни магия. Така, малко ни обясних, честно казано, като се замисля самото интерфейсче. Долу вляво, докато още мога, нали, долу вляво е мапа. Както виждате, има за пинг. Има да махнем това, нали, светлото.
Има да сменяме цвета на нашите помощници, но това става само на скърмиш. Има, това не знам какво е всъщност. И това е как ще се подредят хората, и подредено или разбъркано като... We've discovered a group of Murloc raiders in the nearby river. The Murlocs would make excellent targets for your new chain lightning spell. To have Thrall use his new ability, click on the chain lightning button and then left click on one of the Murlocs. Добро да ги прибием като кучета. Drop treasure when they are defeated. This particular treasure chest contained a useful potion of mana. Notice that the potion now occupies one of Thrall's inventory slots near the bottom middle of your screen. Potions of mana can be used to replenish a hero's mana, the magic energies that allow the casting of spells such as chain lightning. Така. След безполезен съвет от девелопера, това е последното, надявам се, само едно нещо. Преди да продължим. Картата, нали, може да взимате максимум 12 единици. За жалост, нали, поне тука. Инвентар на героя може на хората по-нататък. Инвентар на героя от 6 места, задължително на всеки герой. 4 магии също тя са от първата, втората, третата магия и Ultimate Ability-то, разбира се. Горе минуто, нали, може да видите F-овете. Ден и нощ има сменене, има два вида ресурс, злато и дърво. И това ви е популацията, в мен сме 9-0. Има и апкип, което значи, ето то се пише тук, ноу апкип получаваме 100%, това е до 0.40 популация. От нагоре, лоу апкип, т.е. поддръжка на армията имам преди, 70% или защото получавам по 10 злато, това ще бъде 10 злато първото, 70 и 40 злато. Максимум 5 работника мога да бачка в мините. Така. Be wary, my warriors. Don't let nightfall dull your senses. Така, още нещо сега, нали? Тук става дума за Трао. И орската хорда още преди да се замени в Дуртар. Това е при... Не мога да кажа точно сега, но със сигурност мога ви кажа, че още не са заминали. Ти първо трябва да вземат кораби, ти първо трябва да я тръгнат дълго и широко. Ще ме интересува, че пич спи, не трябва да го убия, пак ще го убия. Защото орските грънтове са просто толкова бъгави. Най-здравата единица. Най-здравата единица в цялата игра. Виж, 680. Героя е по-малко, за бога това е първата единица на орките. Първата. Честно. Моля, Blizzard. Защо? Защо да сте ги направи толкова с бъгави? Нищо друго не е толкова бъгаво. Най-слабата, разбира се, най-телската, ама все пак тя стреля, така че е обяснил. И най-сетни края на първата част от тренировката, да следваме Медив. Може да те оттрепа, не. Ай, няма да те оттрепа с първи удар. Едно видео съм сигурен, че има. Да. I knew you'd find your way. It was you I saw in the vision. Who are you? How do you know me? I know many things, young war chief, about you and your people. My identity at this time is unimportant. What is important is that you rally your people and leave these shores immediately. Leave? What's this all about, human? Human? I left my humanity behind long ago. I am something different now. Know that I have seen the future and beheld the great burning shadow that is coming to consume this world. You sense it as well, don't you? The demons are returning. Yes, and only by leading your people across the sea to the distant lands of Kalimdor will you have a chance to stand against them. But how could we... I will answer all of your questions in time, young war chief. For now, rally your warriors and prepare to leave this land. We will speak again. None of this makes sense. But the spirits tell me that I should trust him. И така завърша първата глава от тренировката, един вид.
Ето края. Тук вече мога да сменя, нали? Сино и червено. Няма значение, аз това и без това не го гледам. Три дни по-късно, близо до Лоридеронския кост. Така, крайбрежие. Значи сме в Лоридерон. По-точно близо ден. Чаптър 2. Напускане. Departure. I hope I'm not making a huge mistake by trusting him. War Chief, the clans are assembling as you ordered, but it will take them some time to reach us. Then we must prepare this camp immediately. I want my warriors to have food and proper lodgings when they arrive. Yes, War Chief. Warrior, has there been any word from Grom Hellscream? He and the Warsong clan were supposed to have been here by now. No, War Chief. We haven't heard from Hellscream in some time. Damn it, Grom. Where the hell are you? Something to do with? It's come. The blinking button at the top of the screen. Може ли скъч туториала? Нямам нужда от някой да ми държи ръката, Blizzard, мерси. Така, само си не гласа. You will automatically travel back and forth between the gold mine and your closest great hall. Here are a few additional peons to increase the rate of gold. I am the war chief. What is that, Mark Poich? The amount of gold that you currently possess is displayed in the upper right portion of your screen. The spirits. As peons return to your great hall with gold, your gold stockpile increases. Training a unit takes time. When your great hall is selected, you can see a progress indicator in the bottom middle portion. Мълча в момента дали тренировката, която съм почти сигурен, че няма чувате, ама за първи път трябва да прегледам как ще са нещата. Additional orc burrows will have to be constructed. Burrows provide the food that allows you to train more troops. Става дума за популация в момента. Така нека все пак аз да обясня набързо, на български, нали, да не слушаме този девелопър. Така, барак. Нормално, той с грейт хора да почнем, правят си пиони орки. Него. Тук си първата сграда, това е хал. Барак, правят се войн. Чисти връст. След това. Това почне се да ми дразни приятели накрая. Не знаят как ще го наругая. Са. Вормила позволява апгрейди и по-близко да се оставя дървото, което добиваме в момента. Още хора. Така, Орк Бърл е за популацията и Олтър в Сторм е да правим герой или да ги възраждаме, зависимост от случая, разбира се. Сега ни трябват малко повече работници, впрочем мината могат да бият максимум 5 човека. И дървата предпочитам да ги държа около 10, нали, за да бъде така, малко по-нормално. Сега всеки раз си стои различно сградите, примерно орките. Така, всяка сграда си стои различно сградите, примерно орките стават все така и след това работникът се връща. Елфите се жертват за повечето сгради, хората си блъскат, а помъртват се струват сами. Някои хора могат да направят връзка от StarCraft, нали, протестите по мъртвите, тераните, не чай там, няма помощ при строението пак. Но все пак, поне при някой. И така, това е... Сега трябва да намерим Grom Hellscream, доколкото разберем горе в ляло, може да видите квестовете, нали, стеблеша, без се това да таковаме. Така, още малко хора за работа, даже по-добре да тура един лар ми имайте, така за да може по-бързо да се доставят. Още и на Орк Бърл, защото по власите бързо не скачва. И дървото скоро бързо ще не се качва, така първият пион е готов, това го слагам на контролна група 4. И бих скоро сложа втора барака, за да имам по-добро производство. Опа, без исках спрях клипа и го пуснах наново, защото съм свикнал да цъкам бутона за...
снимане и за спиране да ме един и същ. С това да се хвана безработните хора. Ще да си играя по-зна. To place a rally point, select one of your unit producing structures and right click on the ground. We need more gold. Аре бе. Злато, имаш достатъчно злато да му се не види. Сега да направим една изненада, защото аз знам какво ще стане, разбира се, тук. Та да намерим Гром Хелскрин, който малко спойлер е заловен от хората. Но в момента още не знаем това, нали. Но просто цел бих казал, изключително лесно, имаме си герой, 5 грънта ще ни изкарат до края, което пак е доста задоволително. Предвидено, нали, искам да... Айде да направим един грънт. Ще оставим и даже двама. Ага, ще намериш злато. Искам да сложат малко повече кули, защото, нали, така, откъщи сипат после 20 човека. Искам да мога да се защита. Ето така, първата единица на орките, това е грънта. За бога това нещо струва 3 популации, нормалното е 2, нали? Клон на едно герой пак е 3. 235 зла. Това е нечувано за бога. Но все пак... Сериозно. Изключително силен е. Само виж и 19-25. В Frozen Torment ще беше малко повече и армора беше по друг начин, не се бъркам, не бъркам с конниците на хората. Но това все пак е изключително много. Така, бронята на героя под 18% bulk reduction, т.е. damage reduction. Това е малко странно. Така, нека сложим още една кула, Watch Tower, забавям GSW, ето така. Всичко друго се добива, надявам се. Айде бронза да направим за хората, винаги помага. Както в StarCraft има по 3 апгрейда, нищо особено. Айде тук може да има някой друг лош, но аз смятам да се дигна лева от хората. Максимум лево 10 на героите, няма 80 или 90 като хората в StarCraft. Солидно, според мен. И... Ето тук. Мисля да сложа по-още една кула и след това направо се направя хората и да тръгна. Тук продължава великият добив на народите. Солидна работа, какво да кажа. Са, ако използваме Farsight и тук отсреща, няма видим нищо. Ама нека си пазвам маната, че после като искам Chain Lightning, Грош ще каже not enough mana, нали? И ще ми накара си гледам работата. Така, това е 470, ще запазя да пусна 2 едно. За бога, пак цекнах бутона за спиране на видео и пускане. За да хвана работника. Леш ще смена този бутон, защото ме дразни вече. От StarCraft навик. Така, Watch Tower. Това ще направим, защото тук сега ще съберем, нали, колко е това. Колко беше 470. Да, живеме, бум, 2 грънт. Което го правят на 4. Така, за малко. За малко отъкна пак. Ако бях цъкнал вече, почна много и да удара клавиатурата и всичко. Така ме тем при, че играем хард на това, защото енергията няма да ни заколи толкова бързо. Гледай всеки път, като го видите, много цъкам. Ще поудея. Много коли, много всичко солидно. Айде, изкакайте отвътре. Ето така. Чакам още един път и ще направя 6 общо вместо 5, което доста помага. Тук кулите ще се справят, разбирам. Така, айде да пробвам още един път, че имаме пълна мана. Буш, пак нищо. Айде, тук имаше кула някъде, сигурен съм. Билд, искам Watch Tower. Тук имаме една собствена барикада направена, няма минаване. Това много ме радва на Warcraft 3, можете да си правите барикари от коли, колкото ви реша иска, без на никой да му пука. Така, 470, трябва да спестяваме малко. Поплаца се точно до нова пхи, това е много хубаво. И още 2 пиона, бум. За малко.
Колко е? 180 ли? Е, няма да стоим. Ти се вършиш да башкаш в гората. Е така. Това ще следва. Warchief-а и нашата армия ще гледа надолу да слиза. Защото е време да се цепим. Така малко досадно, нали? Но все пак... Така трябва в тренировката. 5 човека. И те са готови. Така, ти какво си? Ти ще седиш тук. Ето ги хората. You orcs are in violation of the Alliance Internment Act. We've already captured one of your leaders. If you surrender now, we'll spare your lives. War Chief, they say they've captured one of our leaders. Maybe they're referring to Grom. I hope not. But if they have captured Hellscream, I'll make them regret it. Lok'tar Ogar! Come, my warriors! We must drive the humans back! Come. Ето сега, идват, но ги чака една много жестока изненада. Добре, чай. Грешна магия! Грешна магия! Ао, ти е много бой за рука. Нищо не направи. Така. Сега, Гром Хелскрим тук, както разбирате, това е преди третата война, това е първа... Бре, айде бе. Това се случва преди третата война, даже това е третата война, която ще играем в Warcraft. Третата война, това е главно с демоните и всичко, нали разбирате. Което прави нещата доста неприятни до някъде. Защо неприятни, ще видите. На харта е доста брутална все пак. Интересната работа е... О, нямаме популация. Няма нищо не ни трябва и без това. Така, както казах, Грохелм Скрим не е мъртъв. Ти първо ще убива Монорот и всичко останало. Който не знаеш и види. В момента го спасяваме и се изселваме до някъде другаде. Все пак, първата кампания с хората и Артас, а.к.а. The Lich King. Много обичах този герой. Много исках да игра с The Lich King в Warcraft 4, ако имаше. Ама Blizzard не го направи. Майната ви Blizzard, мраза ви се още. Така, нека да не си объркаме магиите този път. И просто, принципно, един орк убива двама. Your army has grown to such a large size that it now requires a portion of your income to sustain it. This maintenance cost is referred to as upkeep. Така, да принципно, един орк, такъв орк се равнява на двама такива футменчета. Охо, Форда Хор, ти имаме шаман. Тук стреляха ли? Да, стрелях. Те винаги стреляха, бе. Какво говоря аз? Дайте, Форда Хор, ще ги стрепим като... Грешна магия, не ефа ми це. Chain Lightning, не Farsight. Хм. Просто вижте за какво става въпрос, как брутално ги наливаме в момента. Интересно, обаче, не дигаме левел. И бум. Сега, защото имаме прекалено голяма армия, ще вървим с две контролни групи. Това на мен не ми е проблем, ако съм свикнал... Не, съм свикнал. Е, също поупражнявах ще са, нали? Нямате проблеми. Добре, вижте. Значи конницата е най-силната земна единица. Принципно има, нали, земна... И летящ единиц. Има и водни, но това вече е друг въпрос. Значи най-силната земна единица на хората. И ние ги прибихме на Ориздоп. Те им при... не успяха да убият почти нищо. Раних единия грънт и се съмнявам, че ще умре. Така нека ги разделим малко-малко сплит пуждима тук. Шамани си, там това тук. Гром Хелскирим в едно това. Даже кораби има. Колко от хората. Аха, ще убиш шамана, не сега ще убиш. А, убиха единия грънт, бе.
Спомни, фокусът ти е с малкото кръв. Все пак свършихме си работата, освободихме Гром Хелскрим. Ето го. Getting out of here now. We're leaving the human lands for good. Finally. Follow me. I have an idea. We can set sail on the humans' own ships. Perfect. But we'll need to wait for the rest of the Horde. The Horde is assembled, Warchief. We await only your command. Go, young thrall. Sail west to the lands of Kalimdor. It is there that you will find your destiny. It is there that your people's salvation will be assured. Току-що пратихме орките в Дуртар. Спасихме Гром. И сега следва The Scourge of Lordaeron. Или хората. Както виждате, превъртял съм всичко. Ама сега това е на загрявка, така че моля, не обръщайте много внимание. Не че нещо. Така, това беше загрявачния епизод и един вид, да видите за какво става въпрос, как ще дадат нещата. И това в повече случаи ще бъде оцеляване, защото на хард е трудно, наистина трудно. В принцип. И затова. Това е новата поредица. Повече от вас ще научат какво е Warcraft 3, какво става, какво... А други ще научат за какво става дума в World of Warcraft, защо е така и така, кой е, как и къде и защо. И така нататък. Ако има нещо там, въпрос по история, ау, нещо още са или нататък, моля питайте, моля, с удоволствие ще ви отговоря. И така, интересна игра. Надявам се на вас да ви бъде. Както винаги, не забравяйте да се абонирате за Max от България. Да прогледате нашата Facebook страница. Пишете коментари отново казвам, пръста нагоре и дочуване от мен.